подаръците ни са в Бейбридж. И без подаръци ще си караме чудесно. Да, а пък утре ще си вземем подаръците. Бъй за снежни топки! Нямаме нужда от подаръци, за да си изкараме чудесно, но би било прекрасно да има. Така си е. Лека нощ, приятелки! Момичетата колко ще се изненадат. Клер, Аква, хей, вижте! Хей, подаръци! И те са за нас! Но от кой